Сега ще ви кажа за какво става въпрос. You see the drip, I'm fitted up. Hop in my car and get it up. Secure the bag, I get the bag. Тоя пич сам излезе тротинетката обаче. Дядо ми обича да ми казва, че една работа, ако ще я върши човек, трябва да я върши както трябва. И това е причината да се пробличам тук на велоалеята и да си мъкна колелото и да не имам тротинетка. Просто последните два клипа, които направих, много ме дразнят тъмбнейлите. Обикновено влагам усилия и затова правя снимки допълнително за тях, защото са важни. А тия двата са супер грозни, човек. Не защото не се отличават, или просто супер грозни. За мен беше много важно да направя нови, по-хубави. Не за да има много клипове или каквото и да е. Просто защото искам да са по-хубави, защото са мои, искам да са хубави. Това е, за да свърша работата както трябва. И да, няма да ви булшитвам и ще ви отговоря на въпроса. Има мега много хора, мега много хора на български, на английски език, ще ви обясняват за SEO, за алгоритми, за търсачки, как трябва да изберете правилното име за канала си, какво трябва да направите да започнете, всички тия технически неща, които не са лоши. Само че аз днеска няма ви говоря за това. Не защото тия неща не са важни, а защото преди да стигнем до тях, трябва да се зададем друг въпрос. И въпросът е каква е нашата мотивация да го направим. Защо наистина искаме да го направим това нещо? Но е важно да бъдете много откровени със себе си, когато се отговаряте на този въпрос. И ако отговорът е, защото искам да направя много гледания и да изкарвам пари от реклама в YouTube, защото искам да стана известен, защото искам да стана богат и да имам слава, не че са лоши неща, но със сигурност ще ви е много трудно да продължавате да го правите, когато преминавате през трудности, защото мотивацията ви няма да е достатъчно силна. Обаче, ако отговорът на въпроса е, защото вечер не мога да спа, понеже главата ми кънтят хиляди идеи, защото искам толкова много неща да споделя със света, защото искам да създавам, защото съм креатор, защото съм създател, защото искам да творя. Ако толкова пъти сте си го задали този въпрос през последните години и не може да спрете да мислите за това, то тогава може би трябва да започнете. Трябва да започнеш, човек. И най-хубавото, знаете ли кое е цялата работа? Нека да ви разкажа една история. Миналата седмица, бяхме с Тенко на планина в Рила. И нямахме някакъв супер ясно очертан план. Избрахме си просто една локация. Казахме си, ще отидем в Рила и ще качим мусала, защото не сме го правили. И може би си намерим вечерта да спим в хижата. Това беше. Останалото беше просто да тръгнем. Това там зад мен, това е връх мусала. Днес го качихме. Там долу е Тенко до езерото. Качихме го с него заедно. Ей тука. Къде се оча? Ей тука е заслона, в който стоим до вечера. Заслона ледено езеро. А аз току-що преследвах една дива коза. А тя ми избяга. Предната коза е старвак, въпреки че търчах нагоре по бъра като луд. Обаче до нас се спусна друга и тръгна отзад. За първ път спах в една стая с 30 човека. Единия хъркаше непоправимо зле. Направо сплим! Печене слънцето, изгоряхме супер много, все едно сме били на плащ цял ден. Не е голяма изненада това. Всъщност в хижата нямаше места, но пък се намерихме да спим в заслона, в заслон Ледено езеро. Там даже срещнахме някой от вас, ама вие не ни се обадихте, но пък написахте в коментария и благодаря ви, хора. После отидохме и до Мальовица. Там имаше много облаци и мъгла и
стигнахме само до хижата, решихме да ни качваме върха. Вече бяха много изморени, аз имах температура от изгаренията, Тенко се беше контузил крака. И дихме, че е време да се върнем в града. Но знаете ли, тая история много ми прилича на историята на моя YouTube канал. Не знам защо го почнах. Почнах го, защото не можех да спя буквално, защото исках да направя нещо и толкова много шум има в главата си, че исках да го излея. Не бях сигурен за какво ще е, дали ще е за тренировки и движение, дали ще е по-лайфстайл, дали са влогове, какво ще говоря. Просто исках да почна да правя нещата, които ме кефят и да ги споделям с хората. Вече повече от година и половина, почти две, и не че съм станал известен и не мия това целта. Въобще. Но знаете ли кое е най-хубавото? През това време срещнах с толкова много нови хора, споделих толкова много истории и моменти, станах част от различни комюнитита. Успях да научих се да снимам по-добре и благодарение на това разни хора почнаха да ми предлагат да снимам видео и за тях, ако искам, ако мога, и да ми платят. И така малко-малко почнах да имам и клиенти и вече имам над 5-6 клиента, за които съм направил кратки реклами. И е, знаете ли хора, това ми е било нещо като мечта да правя реклама. Един от любимите ми сериали е Mad Men. Но както да е, това видео не е за мен. То е за теб. Аз просто искам да ти дам пример, да ти споделя моята история. И знаеш ли какво? Ако си задаваш въпроса, късно ли е да почнем през 2019-та, трябва ли си направя канал, не е ли пренаселено? YouTube има повече канали и повече хора, които комуникират един с друг от всякога. Да, много е трудно да пробиеш, да направиш фолуъри, да те гледа някой. Много е трудно, може би е много по-трудно, отколкото при 5 години, когато има 5 ютубъра, които говорят на български. Но се струва, струва се заради всичко това, което ти казвам. И ти си длъжен да го направиш. Дължиш го на себе си и на хората, до които ти предстои да се докоснеш и да направиш промяна за тях. Така че въобще не е късно, ами е точно сега момента да го направиш. Между другото, някой зачуди ли се на какво ми се подпира колелото? Професионална веган стипенка от дърво, природосъобразна, няма нито едно загинало животно за нея. И може би сега момента, в който трябва да ви помоля да ударите един лайк и да се абонирате. Обаче няма голямо значение дали ще го направите. Това, което трябва да направите, е да вземете телефона или камерата, да запишете нещо, да го кажете и малко по-късно натиснете upload бутона. Действайте!